Винаги става това на мен и аз не разбирам защо. Този клюп го правя за втори път. Не знам защо винаги става на мен това. Защо се на мен? Значи в четвъртък започна да правя този клип. Направих интрото, което е сега това. Но не знам защо. Забравих, че съм правил клип и съм изтрил клипът в компа. И сега като влезна в Camtasia да започва. И сега като влезна в Camtasia да обработа клипа. Като съм изтрил клипът и този, дето правя интрото, го няма. Нали, изтрил съм го и в Camtasia също ми излиза въпросителен. Ми излиза въпросителен, че го няма. И няма да мога да го обработя сега, само частта от топът. Затова, че трябва да го правя сега наново. В предишният клип на 10-те канала с най-много абонати в България, взях много. 2000 years later. Много коментари. В стилът на Будилчо е на номер едно. Ти си тъп, ти си грозен. Просто видях коментари, които казаха, че този топ е грешен. Дори и Вената ми коментира. Вена, благодаря ти за коментара. Много те обичам. Грешен или не грешен, аз си взех парите и това е важно. Ако потърсим в социал блик, от всеки канала с най-много абонати в България, виждаме, че на първо място е Будилчо, на второ място Планета и на трето Virginia Records или Facing the Sun беше, не знам, някой от двете. Аз класацията, която направих за 10-те канала с най-много абонати в България, го направих само за влогъри и геймъри, които правят клипове на български език, защото Будилчо е, знам, че е българин, но той прави клипове на английски език. И спитате, Пепо, ама Планета и те правят клипове на български. Само че Планета и Facing the Sun или Virginia Records, те правят клипове, в които пеят, и аз там не иска да включвам тези клипове. И затова само включих, които правят гейминг клипове и влогове, скетчове и такива неща. Не включвам нито канали, които правят клипове на английски, нито които качват песни. И това виж, сега оставям с топ 10 канали с най-много абонати в целия свят. Номер 10. Юя. Ариант Кастрехон. Кастинейда е позната като Юя. Тя е една мексиканска ютубер. В канала си тя прави туториали за момичета. Тя е момичето с най-много абонати в YouTube. Започва да снима в YouTube преди 6 години. Каналът ти е създаден на 20 септември 2009 година. За сега има 18 милиона абонати и 1 милиард гледания. Топ 9. Хуега Херман. Това е вторият канал на Херман Гармения. В този канал той снима на видеоигри и понякога има и влогове. В този канал снима почти всеки ден. Каналът му е създаден на 18 май 2013 година. За сега има 19 милиона абонати и 4 милиарда гледания. Номер 8. Уиндер Сосунес. Номер 8. Уиндер Сосунес. Той е единственият бразилец в тази класация. От сега нататък ще му викаме Уиндер, защото много му е дълго името и много бъркващо. Уиндерс е бразилски ютубер, познат с забавните си клипове. От 2016 година каналът му на Уиндерс става каналът с най-много абонати в Бразилия. 2013 година започва да се занимава с YouTube. Каналът му е създаден на 21 януари 2013 година. За сега има 19 милиона абонати и 1 милиард гледания. Номер 7. Нига Хига. Райан Нига Хига, както е истинското му име, е роден на 6 юни 1990 година. Той е познат с комедийските си клипове. Той и неговият приятел Сеан Фидиохенси започва да снимат през 2006 година. От 2009 до 2011 е бил каналът с най-много абонати в YouTube. Каналът му е създаден на 20 юли 2006 година. За сега има 19 милиона абонати и 3 милиарда гледания. Номер 6. Vanos Gaming. Еван Фонг е истинското му име. Започва да снима през 2012 година.
Неговият канал е известен с най-добрите моменти. Каналът му е създаден на 15 септември 2011 година. За сега има 20 милиона абонати и 7 милиарда гледания. Номер 5. Фернан Фло. Луис Фернандо Флорес е истинското му име. Започва да се занимава с YouTube, когато е само на 18 години. В началото си в YouTube скачва скетчове, но след време започва да снима на геймплей и игри. Познат е с забавните си клипове. В неговият канал качва гейминг клипове, предизвикателства и въпроси и отговори. Каналът му е създаден на 1 май 2011 година. За сега има 21 милиона абонати и 4 милиарда гледания. Номер 4. Smosh. Smosh е канал създаден от двама човека, Антони Падидя и Иан Хесо, които са приятели още от 6 клас. Започва да снимат в YouTube през есента на 2005 година и става най-популярният канал през 2011 година. До 2008 Smosh са канала с най-много абонати. През 2015 година създават собствения си филм. В каналът можем да намерим много забавни скетчове, пародии и много други неща. Каналът им създаден на 19 ноември 2005 година. Сега има 22 милиона абонати и 6 милиарда гледания. Номер 3. El Rubius. Рубен Доблас Гундерсен е истинското му име. Той е канала с най-много абонати в Испания. Започва с друг канал през 2006 година с скетчове и геймплей клипове. Но поради че не можел да печели пари с него, се мести в този канал. Става популярен с забавните си клипове на Skyrim и GTA 5. Каналът му е създаден на 19 декември 2011 година. За сега има 24 милиона абонати и 5 милиарда гледания. Номер 2. Оля Суи Херман. Херман Гармендия е истинското му име. Той е канала с най-много абонати в Испания говорящи. Както казах, той има втори канал, в който качва геймплей видеа, а в този качва скетчове. Започва да снима през 2011 година. Каналът му е създаден на 8 септември 2011 година. За сега има 31 милиона абонати и 3 милиарда показвани. Номер 1. PewDiePie. Не този. Това е българския PewDiePie. Извинявай, PewBusaidi. Фелих, Арвид, Уф. Килберг е истинското му име. Кой не познава PewDiePie? Той е канала с най-много абонати в целият свят. Започва да снима през 2011 година на Minecraft. До тогава е имал само 60 000 абонати. Но 2012 година стига до 1 милион абонати. През 2013 PewDiePie от 3 милиона абонати качва до 18 милиона абонати. Уоу! Това е много абонати за една година. Каналът му е създаден на 29 април 2010 година. За сега има 54 милиона абонати и 15 милиарда гледания. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, може да оставите един палец нагоре. Абонирайте се за канала, ако не сте се абонирали. Споделете този клип с вашите приятели. И ако искате повече топове в канала и видя, че има много харесвания, може да направя други клипове подобни на този. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, оставите един палец нагоре. Абонирайте се, ако не сте се абонирали. И довиждане, хора. Бай!